Добър вечер на всички. Там чуваме ли се добре? А тука? Добър вечер още веднъж на всички приятели от Балчик, на всички балчикли. Тази вечер кмета на община Балчик, господин Николай Ангелов, ни събира да ни разкаже кратко, точно и ясно какво е направил и какво ще направи за Балчик. Аплодисменти за всички, които тази вечер са тук на този площад. Валя, заповядай, добър вечер. Искам да кажа, че с нея тук на сцената Балчик е и най-родовския гайдар, Петю Янев. Желая ви приятни мигове. Знам, че всички, които живеят на територията на общината, са горди хора. Но тази вечер със сигурност има един изключително горд човек, който гордо и смело може да каже: обещах и изпълних. Аплодисменти за кандидата за кмет Николай Ангелов. Господин Ангелов, заповядайте. Скъпи съграждани, аз съм застанал тук тази вечер, за да ви представя два от готовите проекти, които 2017 година трябва да са готови. Първият проект, аз мога да го нарека лицето на ЖК Балик. Това е новия парк, който сме проектирали и се надявам следващата година да го започнем. Парка ще бъде пред детската ясла и ще бъде свързан с археологическите разкопки. Естествено, освен зона за разходка, в този парк ще има и места за спорт и развлечения. Баскетболно игрище, волейболно игрище, голям футболен терен с изкуствено покритие и два тенис корта. Този парк наистина ще стане лицето на ЖК Балик и ще бъде това, от което отдавна имаше нуждата този жилищен комплекс. Място за разходка, място за спорт, място за отдих. Следващия проект, който искам да ви представя, който също е готов и вече сме кандидатствали за финансиране. Искам да кажа, че и двата проекта са със строителни разрешения. Е проекта, който според мен ще бъде лицето на Балчик. Това е дамбата. Както виждате, той тук ще бъде асфалтов и ще бъде основно за туризъм, скейтове и велосипеди. Естествено, че освен място за разходка сме планирали и детски съоръжения около дамбата, защото това е място, което за съжаление до този момент нямаше къде децата да си играят. Ще сменим осветлението, за да бъде много по-красиво и да придаде една автентичност на нашия град. Аз искрено се надявам, че тези два проекта наистина ще променят града, а специално крайбрежната ни алея ще бъде една от най-добрите в Европа. Скъпи съграждани, аз съм сигурен, че на 25 октомври ще получа вашето доверие. Вие ще оцените това, което съм направил, ще повярвате и в бъдещите ни планове и много ви моля,
Искам това доверие да бъде голямо, защото голямото доверие ще ми даде лично на мене още по-голямо желание, още по-голям хъс, така че да свършим още повече работа и дай Боже да имам още много пъти честта и удоволствието да заставам пред вас с открито лице и вдигнато чело. Благодаря ви, надявам се, че ще ме подкрепите. Господин Ангелов, благодаря ви. Аплодисментите са за вас. Мога само да кажа, обещано, изпълнено. Прав ли съм? Това са реални свършени неща. Мили приятели, дължите тези папки с химикалчета, нали имате такива? Виждате и тази урна с бюлетината с номер 6. Тя ще бъде в изборния щаб на господин Николай Ангелов. В нея ще можете да пускате предложения, мнения, препоръки. Онова, което желаете да има да се случи в Балчик. Ясно ли е всичко? Прекалено ясно. Ако ви е студено, преминаваме на малко по-друга тема. Никой няма право да пее в Балчик, освен нея. Тя е морско чадо. Аплодисменти за тази руса морска сирена! Тони Димитрова! Наистина, приятелите трябва да се подкрепят. Затова сме и тук да подкрепим господин Николай Ангелов. Надявам се заедно да го направите вие всички тук за доброто на този фантастичен град. Идва днес старите приятели, чакам ви така, както и преди. Колко път трябва да са минали, за да са до мен, както са били. Земята под мене лудо се върти, когато към вас протягам ръце. Не виждам, не чувам и вие ми се свят. Минаха дните ни с вятъра, който ни отвя в четири страни. Но, нали, ние сме си същите, както и сега, както